пожарът е избухнал вчера следобед в землището на Хармалийското село Дрипчево. Причината? Чистене на пасище с трактор. Просто никой не се съмнява в това нещо. Въпрос е да се установи кой е човек. Да вземате ни субсидии, ще изгорим огромни площи. Виждате, гора, растителност всякаква, животински видове вътре в пожара има доста загинали. Пожарникарите са категорични. Това е най-големият и мащабен пожар досега в област Хасково. Второто огнище е тръгнало вчера вечерта от соларен парк, близо до село Оряхово. Вероятната причина е авария в инсталацията. Над 200 човека са ангажирани в гасенето на огнената стихия. На мястото са струпани над 15 противопожарни автомобила. От сутринта непрестанно облитания прави и хеликоптер. Две тежки верижни машини прокарват просеки. Организацията, която сме направили, ако нещо не провали някъде вятъра, смятам, че ще имаме успех с този пожар до утре. Сигналът за новия пожар е получен в 13:40 часа днес. Той е в района на бившето летище до свиленградското село Младиново. Много е голям обхвата на пожара, над 50 000 декара в момента. Това е лошото, че има много силен вятър и много трудно се овладява пожара. Надявам се, че ще се справим. Ако пожарът се разрасне, хората ще бъдат евакуирани.